Днес имам удоволствието да представям книга, преди да съм написал аз книга, което е едно приятно преживяване като цяло. Изключително интересно четиво. Книгата е Записки по революцията 1997-2017 на професор Евгений Дайнов и това е том трети от една цяла поредица, в която той разглежда революцията от 1962 година до наши дни. Аз съм си избрал един такъв вариант, в който нещата могат да започнат последния начин. Книгата на професор Евгений Дайнов представлява едно дълбоко, тясно, профилирано, аналитично произведение. Авторът вещо проследява събитията от 1997 до 2017, като усърдно разкрива всеки факт от периода и търси отговорите на всички сложни и обществено-политически въпроси. В крайна сметка професорът от МБУ прави един строго научен, безпристрастен анализ на българската история от последните 20 години. Това не е книгата. И ми се щеше да започне с това, което не е тази книга, защото може би единствено това е Евгений Дайнов и той е професор от Нов български и нищо друго не отговаря на книгата като съдържание. Сега аз реших да подходя така малко между литературовецки и историовецки и да поговоря малко първо за стила. И после ще поговоря малко за сюжетите вътре в книгата. От самото заглавие ние можем да разберем, че става дума за един особен жанър на записки по. По принцип записките в нашата традиция също съществуват. Още Захари Стоянов създава тази рамка с записките по българските въстания. Традицията съществува и в световната литература. Имаме записки от подземието на Достоевски. Има един прекрасен филм Записки по един скандал, който също е такъв тип сюжетиране. И ми се ще да подчертая тази идея, че това звучи много добре на английски език, защото самата рамка Notes On е нещо, което е много срещано в западната, в английската историография, литература. И си личи, че автора работи в такава рамка, която е не българска, да го кажем. От друга страна, гледайки самата идея за революцията, аз, четейки книгата, стигнах до два такива за мене важни автора, които изглежда по някакъв начин се пресичат вътре в самата книга. Единият текст е на Хана Аренд, който е за революцията от 1963 година, в който текст тя според мен изважда една важна есенция, която тук също е заложена. И това е, че революцията е нещо, което е срещу войната. Т.е. имаме две конфронтиращи се понятия. Революция срещу война. Което е много ясно, между другото, подчертано и вътре в самата книга, като идея, поне според мен. Другият автор, който също пише за революциите и е по-наш човек, е Адам Михник, който създава пък една такава платформа за революцията като нещо особено за Източна Европа и за периода след 1989 година. Тоест има и такъв тип прочит, който ми се струва, че е изключително важен да се има в предвид. Сега, в втората част, където говорим по-скоро за тези стилови елементи, бих подчертал първо, че това е едно изключително разнообразно четиво, в което стилово се преплитат много, много различни варианти. Значи имаме в книгата, имаме на практика от политологични анализи до сценни стил военен екшен.
Значи, четеме, в един момент все едно четеме Лъдвон в неговите политически трилъри. В следващ момент вече разсъждаваме върху износа на революция, върху това как тя не се случва. И т.е. имаме такова едно преплитане, което прави самия текст изключително лесен за четене, а и от друга страна изключително полезен. Сега, отново тук съм си отбелязал това също, го разбрах, че когато представиш книга, трябва да имаш много листчета вътре по книгата, за да изглежда, че си я чел много детайлно, което също така съм го приложил тук. Листчетата са повече, отколкото нещата, които ще прочета естествено. Но вътре, между тези такива големи теми, има един много характерен начин на, можем да го наречем, анекдотиране. Има вътре, тя е пълна с такъв тип анекдоти, в които, така да го наречем, лирическия герой, говори с някакви други хора, които са, така да се каже, от голямото добруто. И то успява да ги надговори. Аз това си го, така, в някаква степен бих го нарекал сократовски подход. Нали, Сократ ходи, говори с някакви хора и след това ги убеждава в своята правота. Тук има един много хубав текст, който съм си отбелязал, който е много характерен за този стил. Сега ще го намеря. Къде беше? Взеха да фърчат някакви. Взеха да фърчат ми, да, естествено. Така, ставаше дума, сега ще го намеря в съдържанието. Става дума за един разговор с Бойко Борисов за конопа и пушенето на трева. В който, в крайна сметка, Бойко Борисов трябва да бъде убеден, че не трябва да се забранява пушенето на марихуана. През изключително такъв краевецки подход, което мисля, че е един много приятен сюжет. За съжаление обаче, изчезна листчето. И аз съм забрал къде е. Да, ако се сещаш къде е, ще го сложим, но... Нямаш проблема с представянето на книги на хора, които прекаляват с писаното до книга, докато представяме тази. Аз вече съм на половината на следващата и това е... тук съм абсолютно забрал. Не абсолютно, но просто съм забрал за косата. Това е добре. От гледна точка на това, че имаме доста случаи, в които автора остава в една книга и в следващите 10, той си седи на същата книга. Така че от тази гледна точка мисля, че това е добре. Но да продължим тогава нататък към нещо, което ми се струва някакси по-важно. Освен тази анекдотична част. Има една голяма тема, която, разбира се, тук в книгата е силно застъпена. И това е естествено темата за революцията, членувана. Не за една революция. И когато четем този текст, ние разгъваме целият сюжет през историята на революцията, която е една. Което също е много такъв... много важен прочит. Как гледаме ние революцията? Имаме ли историческо мислене за нея? Или я гледаме като нещо, което е някакъв такъв, някакъв моментен изблик и след това затишие? Което тук в книгата много, много ясно е подчертана тази идея, че революцията е нещо, което автора нарича перманентно, а гледайки го в контекста на самия текст, революцията сама по себе си може да бъде сюжет. Революцията не е една революция. Което ми се струва много важен, много важна част от сюжета. Другото, което е изключително ценно тук в тази книга, е самата конструкция на структурирането на текста. Което също създава идеята за един разказ. Защото той започва от 97-ма, върви хронологично, но същевременно с това върви и по някакъв начин много добре
организирано сюжетно. Значи имаме тук ясно представяне на лоши и добри герои. И в книгата имаме двама така, можем да ги погледнем като лоши герои. Жан Виденов и Бойко Борисов, в един и в другия край. Като много интересно се забелязва, че в края, когато вече говорим за другия лош герой, он си стария ни изглежда някак си такъв, по някакъв начин по-детски лош. Има едно такова разгъване, което е, също ми се струва изключително, изключително полезно и находчиво. Някак си усещаме го това нещо. Бе, да, бе, Жан Виденов, той нали, мие си ръцете, главният герой след среща с него, но не е това. Стигаме до друг, така да го наречем, лош герой. Съжалявам се, ако политически некоректно на това изказване. Но ми се струва, че то си е част от текста и е важно да се подчертае. Сега, има в тази рамка с героите, има няколко аспекта, които ми се ще да подчертая. И един от тях е опита да се покаже това лице на политическия ни, така да го наречем, елит, с оглед на общуването с тези хора. Значи ние трудно имаме идея за това, че се общува с тези хора. С някои по-трудно, с други по-лесно. Което тук в тази книга е един урок, който ние можем да имаме за прехода и за хората, които го правят този преход. Виждайки ги като наистина някакви човешки лица, а не онези лица, които си ги рисуваме. От тази гледна точка ми се ще да кажа, че книгата демитологизира и в различни посоки. От една страна тя премахва всичките тия наслоения, които са върху героите. От друга страна обаче книгата дава възможност за наистина възвръщане на образи от това време, които по някакъв начин са почернени. И аз тук много ми се ще да го почертая това нещо, появата на Александър Бошко в тази книга. Защото начинът, по който той е представен, е начин, по който ние не мислим за този човек в политическото. И това е голяма заслуга на автора, наистина. По този начин да ни се представи образа на този човек. Което идва разбира се, да покаже и че всички тези хора принадлежат на някаква културна среда. И съответно можем да търсим, вече като прочит, можем да търсим техните действия, резултата от техните действия на основата на тази културна среда. И още нещо, което много ми хареса в книгата, е разгъването на хетеротопиите на протеста. Нещо, което също не познаваме в писането за това време. Едни кафенета се появяват се някакви такива местенца. Изведнъж самия паметник на цар-освободител добива пространство на някакво гнездо, което Иво Бошков брани, примерно, от робокопите, които нападат. Всичко това създава един друг образ на уния пространства, които ние познаваме от тези протести. Сега аз, бидейки все пак по някакъв начин с тази книга и жив свидетел на събитията, макар и в някаква по-неосъзната възраст, за мен тези пространства говорят. И това, че професор Дайнов ги е така добре описал, е изключително, изключително полезно и аз горещо препоръчвам на тези, които имат някакъв интерес към тази наша си революция, да погледнат и от тази гледна точка. Защото тези пространства са си наши. И сега
идвайки към края на моята част, ми се ще да поговоря малко от две минути за тази връзка между историческа връзка между периодите. Значи, когато говорим за, примерно, края на 20 век, и в книгата това е много добре подчертано, има нужда от подобен тип четене, което тук бих казал, че по някакъв начин има историцизъм в писането на професор Евгений Дайнов. Не знам дали това ще му хареса или не, но определено аз го виждам по този начин. И има това усещане. Сега финала, където отново имаме идеята за възраждане с въпросителна, показва точно този опит и книгата завършва с кода, което е такъв един музикален призив. Тук от вас, както гледам, Христо Пачулов знае какво е кода. Тоест, има такъв тип усещане за време. И, както казах преди, това е за пространство, което прави книгата изключително увлекателно четиво. Сега ще кажа една бележка, която аз имам, и то може би тя е и участие към издателите. Липсва именен показалец. Значи, когато четем тази книга от гледна точка на дори аз, който съм свързан с тези събития, аз тия хора ги знам. Но ако дадем тази книга на някой така студент или на някой човек, който не познава лицата, той ще сети за Иван Костов. Там нататък ще почне да намалява с... говорим за този първия период. Тук вече нашите съвременните герои ще си ги представят. Един именен показалец би допълнил тази книга и би придал особена историографска стойност, каквато книгата има, между другото. Така че това е нещо, което може би, ако има някакви преиздания или по принцип съвет... Ще говоря с тях, защото те са изчерпали това и ще трябва да допечатват искат. Ами ето, значи има предложение, което мисля, че би трябвало да бъде прието, защото е изключително полезно. И сега аз имам така желанието в този контекст да прочета само към финала един текст, който съм си го добре залепил, където автора Некси изразява себе си, според мен. Революционерът не живее като другите хора, защото не живее в света, в който живеят другите хора. В техния свят варуват страхът от началството, завистта към колегата и злословието по адрес на комшиите. Света на революционера има съвсем други неща. Съпротивата и революцията са за него това, което диша, докато другите похъртват пред телевизора или се млатят на табла. А тъй като революцията и съпротивата са навсякъде, той животът на революционера е низ от приключения. Рано или късно идва момент, в който самият революционер вече не тича да търси приключенията. Те сами идват при него. В случая трънска съпротива. Това, разбира се, ще се окаже само началото. Първият бенгалски огън на някаква нова спирала на никога не свършващата революция. Това много така характеризира за мен автора и неговото отношение към живота. Сега с таблата можем да поспорим. Нали? Все пак таблата може и революционерите да играят табла. Поне според мене. И сега така искам да поканя един човек тук на сцената, който е от тези живи герои. Сега аз първо чух се викам, сега как ще го представя, казва баща ми, след той е доцент Веселин Методиев и накрая сетих, че книгата той е Весно Методиев и ми се ще той да се включи. Добър ден, аз седна тука. Аз по-скоро знаех, че трябва да свърша нещо, което е свързано с самия текст. Така бях предупреден от Методи. Първо искам да кажа, че Евгений Дайнов има чувство за история. Той
разбира се, в нашите разговори ми изяснява собственото си отношение към това знание. И то в никакъв случай не е ласкателно, защото нашата историография има тежка традиция на зависимост от политиката и в някаква степен има слугински менталитети, които естествено, че никой не иска да ги споделя. Но, да продължа това, което Методи направи, има исторически разказ. Второ, Евгений извършва едно усилие по посока на завещание на един човек, към който на Българския университет изпитва голямо уважение. Това е професор Вера Матъвчиева, която тя, Катя майче, излезе на съвета. Да. Но в разговор с мен и с Катя Михайлова преди години беше казал, бе, пишете, че само комунистите пишат. И ще остане техния вариант за миналото. И това е професионална бележка, тежка бележка, вярна бележка. И поради тази причина живот и гляда от следващия семестър ще започне един семинар, какво мини се случи след 1989 година, за да можем да направим разказ на някаква по-широка основа, не само на тези спомени в кавички, които описват някакво време, което не е вярно. Трето, записките на Евгений наистина имат характер на откровение и заради това са много хубав текст. Той пише лесно, пише хубаво, понеже може да се чете лесно. Тежкият научен стил също е белег на по-скоро на неумение написано, отколкото на някаква някакъв авторитет. И в това откровение той е написал разни неща, сред които за такъв герой, дето участва в събитията, за мен наистина личността на Сашо Бошков е много заслужило това, което е направено. Не защото Сашо почина и го убиха фактически с тия обиди и с тия неща, които направиха върху него. Те двама ги убиха за това време, собствените им хора. Единият беше от левите. Левите си убиха Николай Добрев по един свиреп начин. В нашата общност се появиха хора, които успяха да убият разболяването също мъжко. Това са две много тежки, според мен, ситуации. И понеже ние все кръжим около проблемите, не можем да влизаме вътре, не искаме да плуваме дълбокото, не смеем да пишем за тия хора. Но ето, в нашия случай, нашата група има нужда да си пише за нашия човек и Евгений го е свършил. И ево за това, в смисъл, браво. Освен това, успял да постигне още две неща, които аз, бидейки вътре в кухните, умирисвайки съм тия менеджер до 2000-та година, мога да го потвърда като свидетелство. Успял да дефинира дори такъв тежък образ като Костов. Като го е написал, че той не е един човек, а те са двама. Ако попадеш при този, който е приятен за разговор, може да си изкара сцелно, с другия толкова темератъс, че не може да останеш една минута. И е абсолютно точен в този си начин на обяснение. Защото тая двойственост на политиците, за някой от политиците, беше задължително условие да пазят самите себе си. Те ги беше страх да пускат хората до себе си, защото знаеха, че лесно ще бъдат наранени. Страхуваха се от тази близост и искаха разстояние между себе си и хората. И това, между другото, е политическа рефлексия, не българска, това не е, което не е универсално нещо. И да кажа, че вътре има някакви неща, които аз не помня. А пише, че съм участвал в тях. Което беше много радостно за ръчета. Например, че Сашо Божков е имал цял набор от Life of an Eric Clapton, аз не знаем такова нещо, не помням. Може би Евгений е прав, все пак хората помним различни неща. Аз това ще го запомня със сигурност. Тъй като там пък следващото изречение пише нещо абсолютно вярно, че аз съм фен номер едно на Eric Clapton в републиката и това е определение на Дайнов ме възкрая, защото аз се чувствам така. Но освен тази шега, свързана с мен, да кажа, че има и няколко други такива хвърлени работи, като случая с Начев. Начев е... Не Иван Начев. Министър на вътрешните работи беше отстранен през май, през една тежка криза. Тогава Добрев стана министър.
Добре беше противник вътре в правителството на Виденов. Той беше изявен представител на друга група хора, около Луканов и Лилов повече. И в случай на 10 януари, значи го няма изобщо на сцената, нали, това отстраненце на месеца по-рано. Там оставаш впечатлението и след това научаваш, че той е добре все пак. Хем начин го вкарват тия от БОПАДЖИ-та, хем след това пък добре го изкарват. Нали. Има и такива едни неща, които редакторския клас, бях редактор на книгата, ще да помогна да бъдат в гледна точка на фактологията малко по-близки, защото това е важен факт, тъй като трябва да се разбере именно нещата отвътре. А Гени разказва неща отвътре. Гени разказва неща отвътре и в предишните си книги, защото е съучаствал, той е бил вътре в кухнята и извършвал действия, с които е тласкал нещата в една или друга посока. Правил е едно или друго действие на така наречената експертиза, която определяла обществени неща. Препоръката към хората е наистина да я прочетат, защото си заслужава по тези две причини основно. Написано е много леко, чете се много приятно. И второ, трябва да се чете и десния разказ за миналото. По-десен да разбира кой каквото иска, но не левия. Нали? В смисъл обратния на левия. Ако успяхме този да свърши работа, да много. Добре, сега ще дадем все пак думата и на автора, след като добре се разходихме по неговата книга, погазихме. Сега той ще може все пак да ни каже нещо. Задай въпрос. Да, добре. Защото въпросите после ще ги разиграваме. Ако искаш нещо да си кажеш. Добре, аз бих попитал за тая моята тема, която ме... За историзма в книгата. Мисля, дали спекулирам аз или имаш такова отношение към революцията и към съответно към целият този период. От 62-а година говорим откакто. Отвори виж последното изречение преди колата. Преди колата. Преди колата. Ще така да ги прочиташ. Всъщност аз бъл в определен методи и весел, аз бъл в определен смисъл, аз в рационалния си разум съм дълбоко историзирано животно. Не забравя, че съм завършил история. Станах кандидат на науките, пак с исторически методи, изследвайки политическа действителност. Аз съм дълбоко историзирано животно и за това с огромно удоволствие се включих в писането на речника на Нърбово, защото ми даде възможност някакъв термин да го разкажа. Да разкажа историката, която прави тук. Същевременно, тъй като съм... Не е моя заслуга, аз съм роден като революционер, успорващ човек. С разума си съм животно историческо, историзирано. В поведението си, в действията си обаче живея в някакво перманентно настояще. Не знам как точно да го разсъдя. Значи си Свети Августинец. Хипарс просто. Може би някакви хипари има такова, но... Седнал съм си на едно място, пък земята се върти, света се върти, но аз не съм не ходил никъде. Аз съм си сега. Което вече дава тази перспектива към това, че революцията е винаги около нас. Революцията е една. Аз това вече го бях разбрал, след което се натъкнах на Продонче. Казвам, нямам революции. Тя е една. Тя има отделни епизоди. Тя си е една. Живейки в постоянна готовност за съпротива революция, разбира се, че аз се усещам, като се задава. Там, където други не я виждат, те си мислят, че има нещо си тук, нищо си. Аз го усещам, че идва, че мучи. Аз мога да ти кажа още по първите признаци, тя ще бъде дълга или къса. Победна или не победна. Всеки такива неща, но тя винаги идва и то винаги идва по две причини. Първо, за това говоря, за последните 300-400 години, в който ние живеем. Те винаги идват по две причини. Първо,
Обществото реагира, хората, активните хора реагират с революция тогава, когато алтернативата е война, включително гражданска или някаква друга. И второ, хората пак реагират с революция тогава, когато несправедливостта стига до степен да разпадне самата възможност за живеене заедно, пак се реагира с революция. И тъй като винаги властта, особено в трудни исторически периоди, прави така, че да ни предлага или разпад, или чутовище на справедливост, или да ни заглавичка с някаква война, то последните, откакто аз фанах тази работа 62-та година и до сега, и в следващите, може би 30-40 години, това ще бъде непрекъснато. Въпросът е тази революционна чувствителност. Впрочем, много интересно. И второ, да знаеш в каква ситуация какво можеш да постигнеш. Ако някакво припламване, протестче, ти прецениш, че началото на идваща епизод на революцията, ти си планираш нещата по един начин. Ако знаеш, това само едно припламванце, ти планираш нещата по друг начин. Адрико се потъмери. Каква футурология ти се наричи? Не, това е едно постоянно приключение. Как го познаваш? Никакъв случай не е футурология. Опит. Аз в предишния том писах... Това е на базата на опита. В предишния том опит и интуиция. Да, интуиция плюс опит. Интуитизиран опит. Предишната книга пише така. Нали, шофьора, който кара кола повече от 40 000 км на година, както аз правя, виждаш признаците, че наближаваш място на катастрофа много-много преди он, който току-що е взел книжка, да разбере, че това, което се случва на пътя, казва, че са 2 км има голяма катастрофа. По този начин пак. Yeah. Добре, четем. От отговора, защото да. Въпроса го зададам. Добре, сега отговарям от името на автора. Моят отговор беше, ако си песимист, нямаш работа да бъдеш революционер. Защото истински са революционерите, които в руините на всяка катастрофа виждат пътечката, водеща към бъдеща победа. Във всяка задънена улица, унази по-ниска част от оградата, която може да бъде прескочена, за да се излезе на свобода. И във всяко сило всеки дневие, чакащо затъгала цветно приключение. Революцията продължава. И веднага след което... На коя страница отваря? Веднага след което следва колата, аз това го написах, колата? Революцията продължава, го написах по-миналата година. И с това мисля, че съм приключил. Миналата година обаче... Прочете философ. Миналата... Прочете философ от Ивълка. Софа е подавна слабознавка. Миналата година обаче, аз казвам, революцията продължава. Тя ще се случи отново. Ситуацията е такава, че няма как да не се случи. И мисля това да е последното изречение. Революцията продължава. И да видите, че тя ще се случи преди да четеш книгата, докато излезе, вече имаш революционна ситуация. И тогава се случи трън. Трябваше да помагаме да се организира ония референдум, който спря ония златотърсача, златодобивника. Да отваря бивши урановите такива мини и така нататък. Като видях как върви организацията, колко ентусиазирано местното население да си пази общото срещу ония и да не диша уран или натони и такива неща, и като се огледах, и пак в тази кода пиша, трън не е някакво си нещо. Ти го казва, бенгалски огън, който възвестява чирта пожар. Е, го пожар, били. Сега доколко ще бъде голям този пожар, аз според мен ще бъде ограничен. Според мен ще се протестира още месец-два. Тъй като зелените отново ще обвиснем чисто сами. Никой голям батко няма дори да ни помага. Нито от ляво, нито от дясно. Той каза, че е зелен човек. Според... Той е Той! Шрек! Та според мен това няма да бъде победно, но ще продължи по-дълго с по-мащабно това запиране, отколкото си мислим. И да, революционизат за хора, които за първ път излизат на протести. Он е в чудовищен студ в четвъртък беше. Не мога да го пиша на ларгото, какво става зимно време на протест. Когато почти всяка зима от 89-та година, само Костов не спасти това. Висенето. Какви ветрове се събират точно там? Значи невероятни сибирски ветрове. И видях хора, които за първ път излизат. И те за първ път излизайки, виждайки, чувствайки се революционизират. Това Весо пък е дюизъм, Джон Дюи, значи и други подобни. И Бергсон, познание, трупане на опит и разпознаване на нещата, без съучастие не е възможно. Значи действието с мисленето са вързани. Да не наруши съвсем сценария, но бих подхвърлил сам, като ти слушам и като разговарям, като толкова години тук в университета с теб, с
Смятам, че има още едно нещо, което е интуитивно. Понеже аз мисля, че също притежавам част от това нещо, не от интуицията. Нарича се наивитет, който е необходимост, за да има живо общество. Тази наивност в българската обществена среда се приема като гледай го това къв е бодала, което абсолютно невярно. Дълбинно невярно, гледано от мен като историк от 19 век насам. Българите, които са ставали лидери на общественото мнение, българите, които са дърпали със себе си инертната част от българското население, по-голямата естествено, всички без изключение притежават ето това нещо. Това, че другите в собствения си мързал и ленно ще те нарекат бодала. А този наивитет е свързан с това, което ти разказваш, според мен. Ти самия го притежаваш. Казвам го в качество на публичен човек, не на текста на книгата. Но някакси за мен това обяснява другото, защото той има един марксистски възглед за революцията и революционера, който е отвратителен. И понеже ти се бориш с това нещо, то си вдивате в нашето общество. Ние по-старите сме го учени, се казва. Ти тук излагаш съвсем друга версия на... Чисто възрожденски, както да, знаеш. Да, съвсем друга версия. Подхода към революцията. И ти да си написал какво значи думата. Там си поиграл малко. Революция. Да, аз тук само ще дадем думата за въпроси. Аз само едно леко намигване към това, което тук този ваш диалог. Аз мисля, че този оптимистичен поглед към революцията има някаква такава тази шейсетарска жилка, която тук в нашия регион се гледа по друг начин. Този, който прави революциите е намусен. Димитър Общи. Това е образа на такъв тип намусен революционер. Тази книга е, отново казвам, полезна и с това, че показва, че революционерът не трябва да е намусен. Сега имате възможност да зададете въпроси, коментари. Някои са се усмели. Ако искате, може и да четете от книгата. Останаха ти лищите. Останаха ми лищите, така че. Но... Докато тя... Може би аз тогава, докато дойдат така някакви въпроси на трупа, бих попитал точно в тази връзка дали се смята професор Дайнов за наивен? Тайна. Виж сега, първо да... Значи автора на тази книга не е професор. Автора на тази книга е един вид гамен, уличен, с възторжен поглед към света. Професорство за тази книга, то не е професорска книга, тя е гаменска книга. И което се свързва за наивника и... Има го това, не помня кой беше, скоро го четах някой от големите философи, ще се седя. Възторг. Значи аз гледам на света с възторг. И гледайки към света с възторг, естествено съм склонен да виждам шарените, готините неща, както и възможностите. Шарените и готините възможности, нещо е сиво и умряло и изглежда скапано. Аз виждам как може да стане шарено и готино. Така че, той е възторг, който и способността да се види шареното, което изглежда като наивитет, да се върна на твой въпрос, в очите на другия, доминиращия контрабъл образ, който България давали срещу бодалата, който е тариката. Но тариката, твърдя, не вижда красиви и цветни работи. Тариката се самозатваря, както и циника, който друг български образ, се самозатваря доброволно в една клетка, където се опитва да се радва
ако е сторил дребна беля срещу някой себеподобен, но и тази радост не му е радост. И той се чуди що. Той се чуди що не се радва, като прецепих Иванчо. И това е тичане да се радваш. Както и това на новобогаташите българите, так е тичането с пари. Събрал се 100 хиляди. Вига, като имам пари, ще съм щастлив. Добре, 100 хиляди се откраднал. Те къде ли се направил? Бе, що не съм щастлив? Али, милион. На милион съм щастлив. Минава милиона, бе, що пак не съм щастлив? Чак нещо. Дай сега да прецакам някого, да ги взема на сила от някого. Взима още един милион на сила. И пак не е щастлив. Ама той му е сбъркан на постановката на въпроса. Ти няма как да си щастлив, ако не притежаваш, ако не гледаш към живота, към света с възторг. А света за Бога заслужава нашия възторг. Я вижте. И заслужава наши отпор срещу цекоминаци и прочи буклуци, изятници, чисти изятници, които искат да ни вземат света, който ни е даден. Не мога. И който заслужава да сме възторгнати от него. Продължаваме да очакваме. Ей, закон. Няма се. Ще стане малко, ма нали каза. Генчето тук няма да се професоросваме, така че да посочваме. Добре, героите, аз да попитам. Героите на революцията сменят ли се? Сменят ли се техните неприятели? Защото си спомням, че станаха ли 10 години, когато представих твоята книга «Моделът Станишев и путинизацията на България» и така там Станишев играеше една роля, сега като чувам, не съм вече още прочета, но може би играе в този 10 годишен период е придобил нова хипостаз или нещо такова. Какво, как изобщо става с развитието, процеса? Сега е въпрос за в тази книга имам разсъждения, значи и за Станишев имам разсъждения и за героите. Много, значи някои изгарят в революцията, много хора изгарят в революцията. Прегарят. Значи, имат този бърнаут ефект. Сега се вижда в, между другото, в тия активното ядро на Да България, които бяха протестна мрежа. Тони Цонева изгорява. Тя цяло и прегорява. Тя прегорява. Тя вече няма го това. Защо хората да имат бърнал? Други правят фаталната грешка, вътре съм описал как съм се предпазил няколко пъти, да си кажат, ей, моята революция свърши, сега съм голям началник. Забравих, че революцията е завинаги. Има едно разсъждение за прашинките в революцията, като винаги съм аз. Аз никога не организирам революция, не организирам протест. Аз винаги човека, който вика оставка по улицата. Дори не носят тия плакати на работата си. Е, сега като бяхме веднъж, това с Пирин започва с 3 човека едно сутрин срещу Министерския съвет и хората им измръзваха ръцете, тогава за първо хванах плаката гражданите срещу мафията. Хората, които стават началници в собствената си революция, също много често след това не могат да се върнат легитимно поне или не им се връщат там, където е интересното плашенка. Въпросът за Станишев, естествено, че е провокативен, но цялата ми книга е провокативна и очаквам контрапровокации. Ако си ми чел първи ми мисля том, аз Станишев го познавам, той беше 10-ти клас. И в първите 5 минути на запознанството го ритнах по задника. За което човека не ми е сърдит. Тук имам интересни разсъждения за това какво се случи, когато отиваш на рождението на човек, когато познаваш от 40 години, който вече не е фактор, не е министър-председател, дори не си е шеф на партията, и който ти казва, ти победи, ела да ми кажеш как става, така че аз да мога. Там, както знаеш, изядах лъгата. Там всички мои, цялата моя общност, зелена, синия, таква, ме драха месеци наред. И ти ме драха. И не само ти. И по-важни хора от теб ме драха. Въпросът е какво правиш в такава ситуация? По-добре следния. Ако е министър-председател, ако има власт, не се гледаш да не ходиш с този човек по светски съвети. Когато излезе, да. Бойко Борисов, основният ми противник. Когато излезе, т.е. престане да има инструментите да упражнява властта за добро или за лошо.
ще стане зелен. И ми се обади и каже, бич, навършно тук било 60 и 5. Както съм така. Не, добре, по-добре. Обаждаме се на мина да вика колко не вече не съм никой, навършвам 60. И съдно само се седа Бояна като куче и гледам телевизора. И ти винаги... Багираш, да, багираш. И като ме каже, ти винаги беше прав и аз винаги не бех. И ти ме победи. Ема сега кажи как е приемаш ли неща. Аз си прибой в обръзващото. Че няма да ти кажа така. Какво? Няма да ти кажа така. Да, да. Не го познавам 40 години, само от 16. Да, това е, може би, допълнителна штриха към различния революционер, освен че той може да бъде оптимист, революционер има и джентълменство в него. Което също ние в нашата традиция, това не е много здраво застъпено. Така че ще се сблъскам. Да, да кажем, че има и такъв прочит. Истина, различен тип революционерство. Да, може би това е такъв един въпрос, който сега ми хрумва за тая връзка да бъдеш революционер тук, в тази среда с тези разбирания за революционери и революционност. Дали е предизвикателство по някакъв начин, нещо, което... Какво по-различен е, да кажем така, революционера тук днес от този, който би излязъл да протестира на улиците в Лондон, например? Което е такъв провинциален въпрос, но все пак провинциално място. Иван Кръстев има един прочит на първия том. И особено на момента, който аз се връщам след 1979 година от Оксфорд и влизам в казармата. Аз междувременно съм позабравил български, защото съм заминал на не на вършия 13, като се прибирам на 21. Иван Кръстев има такова, много му харесва този момент, в който аз се опитвам да разкажа нещо казармата, нали, но обратно си приказваме някакви неща. Опитвам се нещо да разкажа и нямам думите, с които да го разкажа, защото реципиента не е онзи, на който съм свикнал. Кръст е особено впечатлен, как се опитвам да разкажа, че познавам, израснал съм, пиехме заедно в една и съща кръчба с братята Кнопфлер, аз много добре помня как направиха Dire Straits, аз им се подигравах за това тъпо име. Нали. Което се оказа, че във Враца, в подофицерската школа, 79-та година в България, няма как да го разкажа. Така че част от отговора на този въпрос е от много малък. Аз съм достатъчно външен човек, за да гледам критична дистанция нещата. Спомни се първият том. Връщам се от Москва. Аз съм чисто. Говоря на руски, мисля на руски. Бам, първи клас в Сърбия. 7 години бам, първи клас в София училище. Докато се усъфеля да разбера за какво става дума, да разказвам някакви истории, какво да правя. Айде, знаеш, баща ми го пратиха в Лондон. Там същата история. Навръщане много по-тежко, обаче вече съм възрастен човек. От последната, от 70-те години, аз тогава бях очевидно доста неадекватен западен човек в една тежко провинциална, тарикатско, социалистическа, неподвижна, и мрачна среда. Като аз веднага се изработих защитен механизъм Генчо. Значи Генчо е онова мое аз, който е... Абе, той е завършил Оксфорд, той е чисто луд. Той е завършил Оксфорд, той е чисто луд. И под маската на Генчо аз може да говоря много неща, които ако баща ти ги беше говорил, ще си имат доста големи неприятности. Но той не беше лудия Генчо, нето тук в Оксфорд, там те са марсианци. От тук, единствените като мен хора, които бяха тук 70-те години и 80-те, беше една групичка 30 човека, максимум да е била. Rock and Rology, които се събираме пред Преспа, когато видяхме, че половината се измрели от отчаяние, че няма край този режим. 80-те години началото, половината се пропиха до смърт. Се напиха, други скачаха тук от мостове, от Витоша, се самоубиваха. И ние, за да избягаме тази уроки, последните 10-15 човека се изнесахме към Кралай.
И там се завъртя, и там се появи вече новото поколение, което сега около 50, уникън 50, които бяха Милена, Милена Слава, Ивана Медът, всички тези пичове, които бяха много по-западни, отколкото онова, което аз бях заварил, като се върна. И тези, които протестираха, 89-та година тръгнаха да протестират. Вижим снимките. Това не са тези, които протестират днес за пилен. Те са за пилен, т.е. bottom line. Не съм аз единственият, който е луд човек, дошъл от Запада, в тази тежко ориенталска, мрачна, провинциална среда. Има цели, цяло поколение. Още тогава имаше среда, 15-20 човек, хубаво, не бях сам. Сега всичко това, което е запирено, ти някакво път да им снемеш на мезата. И виж това снимките от 89-та, виж дори снимките от 97-та. Аз съм много по-западни хора. И много по-като мен в смисъл, че те не си правят илюзията, че трябва да революционизираш с намръщена физиономия, да нариташ някого в главата задължително и след това да победиш. Завинаги. Те за това, това са хора, които живеят в постоянното настояще, това са хората, които дадат възторг към живота. И както е казал Бойко Борисов миналата година, като поканял един журналист от Капитал да го пита как да намери ход към тези те, че протестират, му задал правилния въпрос. Казал, виж се, Алексей Лазов беше журналист от Капитал. И виж се, Алексей, кажи ми как да си говоря с тия, дето ходят да протестират с децата, колелетата и кучетата си, които са зелените протести. Този отговор на този въпрос е, този, който ходи на протест с децата, колелетата и кучетата си, както аз с немската овчарка на Юлия, напоследък, е онзи западен тип възторжен пост, 60-тарски човек, който би трябвало да се занимава с революция, а не сърдити, мрачни хора, както вчера имаше един граждански съвет, Брозон беше пак организирал, аз отидах в Шератон и един човек, който се казва Христо, и видимо занимание пиклю, ще ме извинявате, се изправи и каза, всички, които са от 68-ма година и са неомарксисти, защото с който харесва 68-ма година неомарксист и одобрява еднополовите бракове, трябва незабавно да напусне демократичното общество. Това е основната характеристика на дясния център на демократичното общество. Е да мразим 68-ма година и да мразим педерастите. Да. Този типаж може да е доминираш обществото, но вече го няма в революцията. А го имаше. Да кажа само нещо в защита на мъжете, които са на възраст и носят опашка. Вчера в портал Култура друг професор, Галиня Наки, е започнал да пише за ново консерватори. И предполагам, че ти хареса много... Аз се го видях на улицата. Да, че ти хареса много това четене, защото ти имаш такава война, която в някаква степен е необходима да се изчистват позиции, нали? Не да се да става еклектика от някакви събиране. И понеже Калинин Накиев е последният човек, който може да бъде обвинен в това, че не знае за какво става дума в християнския смисъл или в консервативния смисъл, е написал четиво, което е изключително полезно, за да балансира те крайности, от които се попадна. Поради една проста причина. И тази причина ти си я написал и в книгата. И тя затова е важна, тази книга, още една характеристика да кажем за нея. Въпреки, че страшно досъдихме на цял част на нещо. Ти разказваш за хора. Историята не е закономерности, събития, процеси и явления. Историята е хора. Какво се свърши, какво не се свърши, къде са паднали, къде са станали, така. Затова, това, което разказах в момента за провинциални комплекси, аз съм възпитан като студент от един професор, казва се Николай Ненчев, какво му прави. Той ни приканваше студентите да се махнем от този провинциален комплекс, който цари в нашето всекидневие и в нашето общество. Същия този човек в лятото 90-та година по повод на една моя статия срещу Николай Тодоров, по повод негова статия в Дума, там тогава нали се биехме по протестниците,
дойде в архивите, където аз работех, в бати си бълзат, страшно се напихме, защото той е такъв и това правеше горки човек. Обаче каза, идвам от университета и там има едни млади момчета, визирайки нашата група. Вика, разбират от политически науки, разбират от социология. Е, вика, на Дойнов, нашия шеф на архивите тогава, Дойнов. Е, вика, тия момчета ще обрават всичко. От нас историците Дойнов няма аз. Това беше едно признание на човек, дето не ви познаваш. Мисля, той не беше с вашата сигурна. Но беше явно повлияно това, което ти в момента казваш. Тая битка с този провинциален комплекс. МБУ във висока степен е опит да се бие също това провинциален комплекс. От самото си възникване е такава идеология. И заради това да спрема може да бъде аз ти. Да, аз сам ще питам да се върваме на лекцията. Пак някой я поима. Аз искам да кажа само, поне се завъртя думата наивност, аз не знаех какъв контекст, защото не съм чел книгата още. Обаче наивността, която в български език е натоварена с отрицателен контекст. Тя е антитерикат, терикат е положително качество, въобще личността терикат е така съвременен и успяващ човек, някакси се наложи това. Наивността е едно от най-човечните качества. Наивността е свързано, тясно кореспондира с вярата, съществено, защото наивността ти кара да повярваш в нещо, което ще се случи и за което не знаеш нищо, дори напълно нищо не знаеш. Наивността е свързана с доверието. Наивността е свързана с ведростта, която ти наричаш в случая възторженост, но дали наричаш възторженост или ведрост, то е едно и също. Не може да си ведър човек без да си наивен. И най-накрая, понеже мисля възходящо върху тая дума, наивността е свързана с щастието. Наивните хора са щастливи хора. Ненаивните хора не са щастливи. И в този смисъл всички убити истински революционери са били наивници. Те са били така наистина. Така че, мисля, че свързването на наивността с революция, с революционен дух е едно много хубаво достижение, ако си успял да го внушиш. И ти ще кажеш какво прочиташ? Ще я прочита сега. Има и картинки, да знаете, аз никога не публикувам книжки без картинки. Има и картинки. Да, видяхме, че си бил с черна коса. Имаше и такъв... Жълта и черно-бяла снимка. Да благодаря на всички, освен ако разбира се няма други въпроси. И само едно последно мое включване във връзка с това, което ще правим утре с нашия читателски клуб, който ние си рекламираме по всички възможни места. Става дума, че ще представим една книга, която се казва Хавра на Захари Каравашлиев, която книга говори за едно изгубено поколение, което не е поколението, нито е поколението на Евгений, нито е това поколение, което е на Преспа. То е едно междинно поколение и неговият такъв, да го наречем, изразител с популярна песимистична физиономия Георги Господинов. Така че утре, който иска, заповядайте в нашия читателски клуб. И така, благодаря ви за участието и хубава вечер.